Следим с особено внимание развитието на обстановката в и конфликта Украина Русия, като всички компетентни български институции са ангажирани с този процес. Работим непрекъснато и в единодействие и със съюзниците от НАТО и партньорите от Европейския съюз. Последните новини от Москва, разбира се, не са особено приятни. Те говорят за ескалация на всички наши досегашни опасения и в съчетание с ядрената риторика, която вече се изговаря и така наречените референдуми, тези доста тревожни събития засилват необходимостта от категорична и последователна подкрепа за суверенитета, независимостта и териториалната цялост на Украина. По отношение на втория ви въпрос, да, министър Димитър Стоянов каза, че на този етап няма конкретна заплаха за конкретна военна заплаха за страната ни, което действително е така. По отношение на референдумите, вие знаете, че тези референдуми за присъединяване към Руската федерация на 4 области, Донецка и Луганска, както и части от окупираните в Херсон и Запорожка област, са пореден опит за нарушаване суверенитета и териториалната цялост на Украина. Те, международен план, те няма да бъдат признати. Те са единствено опит да бъде легитимирана военната инвазия на Русия, както и да се променят със сила международно признатите граници. Пореден опит е това за нарушаване суверенитета и териториалната цялост на Украина, да. Със сигурност това ще изостри конфликта още повече.